أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता तकरीबन एक माह से ज़्यादा अरसा Преди един месец аз съм бил на пътешествие на европейските държави, на Норвегия, Холандия, Дания, Белгия. Слава на Аллах Таала, в моето пътешествие всеки миг съм гледал блага от Аллах Таала. Както винаги в джаматите има много добър напредък напред. И същото съм гледала, че на другите хора, на чуждите също действа на джамат характер и обичаите на джамат, исламска религия. И също джамат има добри връзки с чуждите хора и заради това връзка също чуждите хора обръщат внимание повече към ислама. И това е много едно голям милост от Аллах Таала, че нашия джамаат, алхамдулилlah, върви на всека крачка напред и към успеха. Повече от нашия труд Аллах Таала ни дава блага. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, представата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, представа на джамаат Ахмадия, който истинско учение на ислама, това престига без нашия труд в света и много добри резултати има. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, истинността на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, когато Ахмади хора гледат тези блага и тогава още техна вяра става по-силно. Ако само е въпрос за човешките опит или труд, тогава като светския начин, като един малък джамаат, никой няма да обръща внимание от света. Тези внимания и тези успехи, това е обещанието на Аллах Таала на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който той изпълнява на нашия време. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещание Месия е казал, че за нашия джамаат много голями обещания Аллах Таала е обещал. Никой човешкия разум или човек колкото може да има средства не може да ни водят или не може да стигнем ние до там, който Аллах Таала е обещале. И после нашите, които врагове има, те мислят, че според техните мислене, те мислят, че това е една някой секта е станало. Както повечето мусулмани също мислят, че защото техните ходжи, техните духовни водачи са казали на тях, че джамаат Ахмадия е една
някой светска група или секта е станало и различни начини на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам увиняват на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, различни имена слагат на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и всеки миг на нашите сърца нараняват, но каквото тези хора са мислили или да мислят, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия е казале, че аз знам, че Аллах Таала е създале тази джамаат и чрез неговите блага тази джамаат ще расте, това семка, който е садиле, това дърво ще стане едно здраво дърво, докато Аллах Таала не е решиле никой джамаат или някой група няма да има успеха и никога няма да разпространява в света, но когато Аллах Таала е решиле, тогава тази народ е като една семка, малка семка, като преди като никой не знае, че тази семка, когато ще садиме, какво ще никне от него, какво ще стане, така също тези хора мислят, че това джамаат така е, но тази джамаат е от Аллах Таала. Всеки миг Аллах Таала, подкрепа на Аллах Таала и помощта на Аллах Таала ние гледаме с джамаата. Успехите на джамаат, кога ние гледаме и светски хора, когато гледат и нашите врагове, когато гледат, още по-агресивни стават. Затова те са напреднали в своя както Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че това е обещанието на Аллах Таала, че джамаат ще има успеха и крайна победа ще бъде на ислама чрез Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, иншаллах Таала. Тези врагове и техните враждебности ще бъдат унищожени и всеки един добра душа ще влиза в джамаат Ахмедия, иншаллах Таала, както аз всеки път от всекото пътешествие, аз накратко обяснявам моето пътешествие и днес също ще представям на вас накратко моето пътешествие. Подробност има в вестниците наши, които на джамаат вестници има Ал-Фазл. Някои неща накратко ще ви казвам, както на Аллах Таала на различни начини блага ние гледаме. Малко ще говоря върху тези блага. Нашите хора, Ахмедите хора, когато отивам при тях, те срещат с мен и има файда, има полза. Но светските хора или чужди хора, които обръщат внимание към джамаат, те също има полза от моето пътешествие и моето срещи. Имаме шанс да показваме прекрасното учение на ислама. Някои хора има образование и са образовани и голями пости има и те мислят, че възможно е някой заради светския интерес или да бъде обществото по-добро заради своето общество. Ахмеди хора на своите приятели, своите близки разпространяват мир и обичта и показват исламска прекрасна снимка. Но аз често чувствам, когато аз отивам някъде, че тези хора директно искат от мен да слушат, че какво е Ахмедия джамаат, въпреки че преди Ахмеди хора са обяснили, но заради свое спокойствие те искат от мен лично да слушат и за това тези срещи, които има с тези хора, които с чужди хора или не Ахмеди хора, освен другите теми и освен нашите добри връзки с тези хора за ислам, който колебания има в техните сърца, най-вече образовани хора. Аллах Таала ни дава шанс, че ние да срещаме с тях и да даваме обяснение. Както аз съм казал, че някога има така, аз съм обяснил някъде, че Германия джамаат, слава на Аллах Таала, за много е напреднала за проповед и за връзки с различни хора. Техният труд е много напреднале и заради това исламското учение, прекрасното учение на ислама и представа на джамаат Ахмедия много повече пристига при немците.
И този път също някои образовани хора, които има добри връзки с добро общество, те са правили план, че кога да срещам и с кого да срещам. От университет две професори са дошли. Те са подготвили на техна среща с мен двама студенти. Слава на Аллах Таала, в Джамаат Германия вече много е напреднала и младежите много напреднали са в своя труд. Някои неща ще ви обясна, и където има и други различни предавани или програми на Джамаат. В Франкфурт Марго университет има. Две професори са дошли да срещат с мен. Двама са били докторанти. Хайри Хекер. Един се казва Хайри Хекер. И тези двама са преподаватели на исламска история. Арабски също те знаят и много знания има за ислама. Те са немци. И те са също знаят турски език, и в турски език има докторант. Завършили са докторант. Техните предмети са били исламска история. Ние сме говорили за исламска история. Когато аз съм казал, че тези хора, които са писали история, или тези хора, които са действали на тях европейска история, даже на арабски, някои арабски хора, които са писали арабска литература или хадиси, които са писали, вие да гледате не само европейските писатели, вие гледате и арабски. Така също на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам една книга има, арабски език. Аз съм казал на тях, четете първия том и тогава вие ще разберете, че как и едно, че обяснение живота на Хазрат Мухаммад салам и обвинение, отговор на обвинението на Хазрат Масих Мухаммад салам. Тази книга е за такива хора, които живота на Хазрат Мухаммад салам също, и също някои неща, които обвинения има срещу ислама, те получат отговор от тези книги. В техната библиотека в университет и 5 том коментар. Това е книга на живота на Мухаммад салам. Иншаллах Таала ще даваме в техния университет, че те да слагат в своя библиотека. Аз съм на тех казал, че МТА гледате, и чрез МТА много хора, които са добри сърца има, те разбират истинското учение на ислама чрез МТА предавания. И той е казал, че на Египет университет имате ли някаква връзка? И аз съм казал на тях, че техни професори, техни преподаватели едно време, няколко години преди, сме говорили, имахме дискусия, и после нашите арабски хора, които група има или организация има, те са писали една книга и това сме дали, но няма значение, техни сърца са малко по-твърди. И тези хора, които има образование, техни сърца Аллах Таала отваря, или те знаят истина. И наистина след среща имаше много добри мнения. Във Франкфурт две джамия също с малко разстояние, 150 км далече или 180 км далече, две джами, Аллах ми е дале възможност, че съм основание съм дал. Един човек, който има държавен пост, главен кмет е дошъл, и той също е дале своя реч, своето мнение, и аз
после когато имах среща с него и той е казал, вижте колко прости хора, прост начин мислете, че колко е напреднало времето. И в Европа той е казал, че аз съм слушал, че тези, които не са мусулмани, за тях, ако те да гледат Коран или да четат, това е престъпление. И аз съм попитал, кой ти е казал, нали си слушал рецитиране на Коран и превод на Коран преди да почваме програма. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е дошъл за цял свет, за цялото човечество. Това Аллах Таала му е казал, че кажи, че аз съм дошъл за цял свет. И Коран Карим е за всеки един човек. Това е милост и лечение от Аллах Таала, Коран за всеки един човек. Даже нашите преводи има на Корана, ние ще ти дадеме, ти ще четеш. Това е представа за някои хора и някои мусулманските хора така казват. Това обяснение дават. И Ахмеди хора, както трудят за Коран Карим и те слагат пречки. Аз предишни дни, аз искам да ви казвам, в Индия, Дехли, една изложба имаше. И много голяма изложба е било, много хубаво място и много красив начин украсили са това изложба за Коран Карим, за учението на Коран Карим. И хинду, сик, християни и добри образовани хора, мусулманите също са били там. 3 дни е било тази изложба и първия ден толкова шум са дигнали тези ходжи и тези, които духовни водачи на исламска религия, страхуваха, че да не има някой проблем. И третия ден после държава е казали, че държавни хора са казали, че да не правите третия ден. Но коментари на хората са били толкова хубави и те са казали, че толкова мъдростта има в тази книга. Исламската тънкости сега ние разбираме, прекрасното учение сега разбираме. Ние не знаехме нищо за ислама. Тези мусулмани винаги пречки слагат, винаги пречи такива грешни мисли има и съмнения има. Още нещо помни, преди 2-3 дни аз съм чел вестник, че един човек е писал, че аз съм отишъл некъде за болезование. И той е казал, че един човек е там, е казал, че аз съм слушал, че Ахмеди така да бъдеше. Начин на Ахмеди е така, че преди да правиш някой Ахмеди, да ти затворят една стая и върху гардероб една Коран слагат и казва, че бутай гардероб, ако Коран да падне, тогава ти си истински Ахмеди. Те са толкова грешни и лъжливи неща. Освен това, че човек да казва, че проклятие е това, така те са правили народа по-прост и без ум, че хора няма сила да мислят. Няма значение. За Германия говорих, връщам към темата. В Германия, в Франкфурт, когато съм бил, както вие сте гледали чрез МТА предаване, че имаше ижтама на жените и на ходам, значи на млади мъже и на насрат от 7 до 15 години и на жените. Когато аз съм отишъл и решението моето това е, Аллах Таала е дал много беркет в този план. Първия път аз съм отишъл от 7 до 15 години момчета, някои съвети съм дал и оттам още са почнали да се писали писма, че Азур, дайте, молете Аллах да ни дава възможност, че тези всичките съвети ние да изпълниме. Някои неща, които мобилни телефони или от интернет, които постоянно часове си да те играят и са като лепени са с интернет, те са обещали, че Азур повече ние няма да праваме. Най-първо това е, че да бъдем равномерни, да не всеки нашия голям и малък да знае, че всеко позволено също трябва да бъде на равномерно. Не е много малко, не е то много. И за лошите неща въобще няма да доближаваме. Ако този тръпка да има в нашите деца,
тогава нашите деца и младежи, техни бъдеще ще бъде спасено. И също джамаат възпитание, общо като джамаат възпитание е много добър начин ще бъде. Така също Худамул Ахмадия, младежите, млади мъже, също как са показали чрез моите съвети, Алла да дава възможност, че те да бъдат постоянни в своите планове и в своите дела. И те веднага казват, че Хазур, ние сме готови. Лъжна при жените също много хубаво предаване беше. Аз преди съм обяснил, но едно нещо искам да казвам. Искам да обръщат внимание, даже цел свет лъжна, където са в света, че чрез моето тази хутбе една жена е писала, че на голям хол, зала много е добро е било, много е мълчание е било, но където има деца, с малки деца и майки, толкова много, който шум има на децата, има шум от децата, но жените, майките също говорят между си, че мисля, че ние сме далече, но жените, когато даваме отделна зала с майки, с деца, те също трябва да знаят, че на деца колкото е възможно да учате, че те да с мимики, че те да мълчат и сами трябва да възпитавате на своите деца и каквото има предавания да слушате. Не даваме на вас зала заради това, че говорите разни приказки и обръщате внимание и дежурните да обръщат внимание. В Франкфурт също други също предавани програми са били, освен Ижтама, както аз съм казал, че в рапорт ще бъде писано всичко в вестник. Един-два седмици съм бил там и после съм отишъл на Норвегия. Както вие сте разбрали чрез хутбе, че аз съм бил в Норвегия и Норвегия джамия Насър сме откривали. Машала, много красива джамия е. Някои хора са отишли от тук, са гледали. Много голяма джамия, не само в Европа, голяма джамия. Западна Европа, даже аз може да казвам, че след Бетул Фату, след Англия, най-голямата джамия, това е втора джамия. Това може да казвам, че в Европа най-голяма джамия е след голямата джамия в Англия. Много малък джамат има, но джамия е много голяма и много красива. И когато гледаме тази джамия, мислят, че много голям джамат има. Или може да казваме, че джамата на много богати хора. Но двете неща са грешни. Не то е голяма джамат, не то там са богати хора. Само и само мислене, такъв начин да мислят, само и само когато имаш чувства, тогава те са обърнали внимание, че да правят джамия. Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф време, са купили земя за джамия и тогава са правили, построили един голям хол или зала, че може ли искаха да основават или да слагат основите и за скица също са правили тогава 3-4 милиона паунд джамат главен център е дале на тях и после е казали другите пари от себе си да слагате, но 2003 година аз също съм казал на тях, и че обръщате внимание, Норвегия джамат не мърдаше. Някой пречка, някой проблем, едно проблем, второто. И аз също много съм нервирал съм и аз после казах каквото искате да правите, ако не, тогава малка джамия да построите една джамия някъде друго място, малка джамия да купувате място и тогава джамата сама е чувствала, че тази земя да продаваме, някои са казали продаваме, някои казали са не. Накрая са казали, че решили са, че много хубава земя има, много близо е до града и една главна магистрала отива към летището. И 2005 година, когато съм бил, случайно там сме правили петъчна молитва. Хол, който са взели за джума намаз, това е било точно до земята за джамия.
Аз тогава съм казала в хутбето, че обръщате внимание, че иншалла тала ще има Норвегия джамиите, не една-две, даже всеко едно място ще има джамия в този град. Това е решението на Аллах Тала, това е съдба на Аллах Тала, че той иска да разпространява джамаат. Но вашите поколения, когато ще минават, тогава ще казват, че това е джамия, това място е било много хубаво, който нашите прадеди са купували, който са сгубили заради нас. Малко да страхувате, че каквото сте решили, каквото сте планували, вие трябва да изпълнявате това. Горе-долу аз тези думи съм казал на 2005 година, че да дадете добър пример на вашите поколения, защото те ще молят после на вас, ако вие ще изпълнявате вашия обещание. Няма значение, това също е това е красота на Хазрат Масия, джамата на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че те опитват да слушат думите на своя халиф и искат да изпълняват. И има една тръпка, че да изпълняват думите на халиф. Затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал обещание Месия, че гледайте на джамаат характер. Когато аз гледам на джамаат характер, аз очудвам. Когато Норвегия джамаат са решили вече и са отворили вече техните очи след моето съвети, тогава те са дали добри примери от своите жертви, който дълга тема има една, че в хутбето аз съм разказал, че 100 милиона кронер техни пари е това, техна валута е. И това е 12 милион понда е това, не е 100 хиляди, а 100 милион. Това аз казвам, че те не са богати хора, но когато съм казал на тях, те са обърнали внимание, че това нашия халиф на нас казва, и аз когато съм казал, бъдете пример за вашите поколения и какво пример ще бъде. И това не е било само с времено това тръпка. Това, когато тръпка е изникнало от тях, това е вечна тръпка в тях. Ако беше за малко време, тогава след една година те ще бъдат изморени. И въпреки има и такива време, че управителите пак са писали, че пак имаме проблем. Но когато съм казал, обърнете внимание, след 5-6 години, това е най-голямата джамия, която е там има само 800-900 души. Те са правили тази джамия. Те са дали това жертва. Както аз съм казал, че да човек отива към аерогара, много красива джамия е. Премиер също е казал в неговите думи, че това е много прекрасна джамия. 80-90 хиляди коли постоянно минават и гледат тази прекрасна джамия. Казват, че един път някога има един интерес или едно желание, тогава човек опитва, че той да получи това, да постигне на своето желание. Нашия Норвегия джамаат чувстваме, че в повечето хора така са чувствали, разбрали, има тази тръпка, където това имаше, че 10 години са търсили оправдание, че дали може да ставаме, няма да стане, не става. Или където сега казва, че още едно място има, още един град има, Кришенсан, много малък джамаат има там, и казва, че сега там ще построиме джамия, и казва, че ние сами ще грижиме за повечето, защото Норвегия много скъпа държава е. И аз съм казал, че още сега се подготвили тази джамия, как веднага ще почвате втора. И машала, те вече са напреднали и вече с цялата сила. Маджлис Амла на управителен съвет също са казали, че иншалла тала, Аллах Тала е мил, Аллах Тала е щедър, той ще ни даде възможност. Това е една тръпка, който е вече има в тях, който когато един Ахмеди един път решава, тогава никой пречка на него не пречи. Ако намерение е добро, тогава всички пречки Аллах Тала маха.
ये सब चीज़ जो है ये किसी फ़र्द का या उन चंद अफराद का कमाल नहीं है, ये अल्लाह ताला का फजल है. И това всичко не е чудото от някои хора са дали или са правили джамия. Това е слава на Аллах Таала, милост от Аллах Таала, беркет от Аллах Таала, че той слага в сърцата на хора. И Аллах Таала, това е доказателство, че Аллах Таала е обещал с Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Аллах Таала е казал на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, Аллах Таала е дал илхам, че тези хора ще ти помагат, който ще слизат от небето. Когато намерение е добро, когато са обърнали внимание, тогава са молили също към молитва, са обърнали внимание и от Аллах Таала, Аллах е отворили така сърцата, че постоянно те са дали жертва, постоянно те са помагали за джамия. Хазрат Масих Мауд алейхи салам обещания Месия. Мисията на Хазрат Масих Мауд алейхи салам да върви напред, това е вашия Хазрат Масих Мауд алейхи салам желанието, това е. Той е казал, че искате да разпространявате ислама, тогава построите джамиите. Защото тези хора, които изпълняват заповедите на Аллах, заповедите на Корана, заповедите на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, тогава ислам така ще бъде прекрасно учение на ислама, прекрасната представа на ислама пред хора, пред света, че хора очудват, че това ли е ислам? Че, значи, когато те са правили добра промяна в себе си, променили са на себе си, тогава Аллах Таала е дал възможност на тях, че те да построят джамия. И Аллах Таала и още Аллах Таала дава възможност и своите блага и беркети Аллах Таала дава. Моето пътешествие повече, аз съм този път съм гледал, че хора са много напреднали в своето добър характер. Аллах Таала да дава възможност, че всеки един Ахмеди да напредва в своя добър характер и в добрите дела. И Норвегия също е от европейските държави, където повече трябва да обръщаме много внимание за възпитанието. В петъчна молитва при жените, при мъжете, при момичета, при момчета, аз съм гледал, че как те са сърмували, как имаше притеснение. И също съм гледал, че те са били решили се, че ние ще махаме от нашите слабости от себе си. Вакфате но момчета и момичета, кога имаше клас с мен, аз съм обяснил, че какви задължения имате. Вакфено момичета много те са обещали, че ние ще промениме на себе си, промениме на нашия вяра и са сърмували и са казали, че това ние ще гледаме за нашето облекло също и каквито до сега са били слабости в нас. Не само ще поправяме, даже ние в нашия обществото и в обществото на джамата, обществото на чуждо общество, значи между другите хора, ние ще бъдем много добър пример. Аллах да дава на тех сила и възможност и всеки Ахмеди момиче в цял свет Аллах Таала да дава възможност, че те да бъдат най-добри примери. Защото ако нашите момичета и жени да възпитават на себе си, тогава ние даваме гаранция за поколенията, защото Аллах Таала дава беркет. Норвегия джамаат минали 5 години много добър напреднали са във всекакъв начин. Норвегия, който съм срещнал с чуждите хора, малко искам да говоря за това, че първо искам да бъда благодарен на управителството на Норвегия, че в юли месец имаше една случка. Или някои новини са пристигнали на тях, те са много са дали охрана е било около мене много, когато съм бил там. Аллах Таала да дава възнаграждение на управителството на Норвегия. Един член от парламента в парламента е казале, когато аз съм отишъл, 4-5 членове от парламент са били там в парламента и имаше малка рецепция
Много хубава програма е била там. Един президент на парламент, който при нас ние казваме спикър. На него съм срещнал също и на него съм обяснил, представил съм джамаат и за ислама с много обширен начин. Също съм обяснявал, че идването на обещания Месия, селта за обещания Месия и за Хазрат Мухаммад салалам, и после той е питал, че за шиите, за суните какво разлика има. Още нови неща се разбира, нова информация се продължава. Така също различни вестници, различни и радио, и от телевизия различни журналисти, те са писали. Норвегия е една малка държава, 5 милиона население има в Норвегия и 350 това интервю, който е взели са това вестник, който хора четат. Те всичко, който за християнството, за джамаат също, те са обяснили в радио, също в телевизия, също и писали са в вестници и много добър начин са писали. И за джамаат също, и за халифа вакти на джамаат, каква връзка има, какво е дошъл, за какъв. И аз съм дала отговори после, когато излизаха вънка след интервю. Тогава също попитаха от джамаат хора. И това, който джамаат хора, който има чувства се вътре, и така те после обясняват, че джамаат и хилафът, халиф и джамаат е едно тяло или едно сърце, няма разлика джамаат и халиф. След това има за мусулманите, за ислам, че мусулмани какво казват, ние какво казваме, каква разлика има, защо тези мусулмани не мислят за вас, че вие сте мусулмани. Общ рапорт или обширно обяснение ще има в вестник Ал-Фазл на джамаат вестник. नॉर्वे में जब हमारी रिसेप्शन हुई है मस्जिद की, в Норвегия, който имахме програма, в тази програма, в рецепция 120 са били, 11 от парламент души са дошли и една жена е дошла като посланник на премиер. И ние сме говорили много обширна тема с нея. Тя е казала, че аз разбирам вашия болка, който в Лахор град в Пакистан е случило. Аз също съм казал на нея, че и тя е писала, че наши Ахмеди така убиват там. इसी तरह उनको जमाती खिदमात जो हैं така също на джамаат, служене на джамаат или грижността на джамаат за човечеството. Когато подробно съм обяснил, тогава тя е очудвала и казала, че има ли някоя организация такъв начин да работи и така да служи за човечеството. Тя е казала, за малко време съм дошла. И 8 без 15 тя трябваше да връща, но случило така, че преди мен, който хора трябва да говорят, на техния разговор е било дълго и 8 без 15 моя речта е почнала, тогава тя е седнала спокойно и речта ми е било дълго
обикновено 35-30 минути повече не слушат тези хора. Скандинавски държави. И когато моя реч била много дълга, но тя е казала, че аз чувствам така, че да не съм използвала моя време добър начин. И после тя яла, където тя трябваше да отива 8 без 15, тя е 9:30 седнала и въобще не искаше да остава. И така имаше обширна дискусия с нея. Също в програмата съм обяснила за джамия, че джамия е само заради това, че да покланяме на Аллах, един Аллах, единствен Аллах, и когато за покланяето на един Аллах, когато идва, тогава въобще няма никакво съмнение, че някой човек да създава там, да прави атентат или нещо такива неща. В Скандинавия също хора има, които много обвиняват на Коран учението и на живота на Хазрат Мухаммад ﷺ. Затова исках да обяснявам там, който съм обяснил. За Хазрат Мухаммад ﷺ съм казал, че тръпка в Хазрат Мухаммад ﷺ. Желанието това е било. Вие казвате, че светски мир няма. То е негово състояние, това е било, че вечер той само е плакале и цел вечер е плакале, че Аллах дай на тех правия път. Води на тех на правия път. И аз съм казал на тях, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, ако нямаше това в сърцето, ако беше това, че той да владее на земя, на света, тогава той не трябва да става на вечерно време и да плаче. Той искаше да показва на хора, че даваше гаранция, че не този свят ще имате мир, даже от въдния живот ще получите мир, ако вярвате на Аллах. Така също много красиво програма е било за Коран също и за живота на Хазрат Мухаммад ﷺ. Много обширния разговор имаше, и който съм казал в моя реч. И така също в Норвегия, Калмар Гаунти, президент също е дошъл. От скандинавските държави, партии, които са, те наричат една партия или сестри партии, такива техните име има, и те един на друг партия помагат, и този президент, който е срещу тях, който е, това е в Швейцария. И той е от там член на парламент. Той е дошъл, обяснил, той също е дошъл гост на нашия на събрание. Той ми е казал, че аз съм отишъл на събранието и джамат Ахмадия единствена джамат има, който показва прекрасното лице на ислама и прекрасното учение на ислама. Няма никакво съмнение и не трябва да хора страхуват от ислам или от мусулманите. Така също един път съм разбрал, че бившия президент иска да идва в джамия, иска да гледа в джамия, на джамия и иска да срещне с мен. И така също обширен разговор е било за бившия президент също, че срещу джамаат и какво става срещу джамаат в цел свет, и такива теми също сме говорили. Заради джамия, който представа има за джамаат, за ислама, едно в светски новини, който в цел света има, че построят некъде, една вестник се казва светски архитектен вестник. Това е на месечно 10 милиона души всеки ден четат, и на техно също седмичния вестник има, който стои 74 хора и чрез имейл изпращат, и тези хора, които занимават с строеж или студенти или инженери, този сайт тези хора четат, и те са дали на снимка на джамия и са дали новина, че в Европа Западна Европа много голяма джамия е това,
и техния духовен водач идва и това е много това е много прекрасен начин е правено, скиса е много красива и това е знак на мира и така също това са дали новини и така представа на тази джамия, който много кратко съм обяснил, много дълго обяснение е писано, представа на ислама и представа на джамаат чрез тази джамия. मीडिया है, इंटरनेट टेक्नोलॉजी और मैगजीन पब्लिशिंग, इसका भी एक अहम नाम है। टेक्नोलॉजी की खबरें शाया होती हैं, इसने भी чрез интернет за технология, който новини дават, те също за исламско учение и предаването и програма, който сме правили много дълго са писали в вестник. Възможно е, че този човек е Ахмади. Даже той е в Норвегия той е казале за председателя, той е казале, че това е в Норвегия пълна свобода има за религия и ние искаме да отвориме сърца за всяка една религия и с всеки един с нас заедно да върви, както ние днес гледаме заради тази джамия. В вестник, който е писале, той казва, че това, въпреки че не е моя молитвен дом, но аз много радвам тук и много спокойствие чувствам в джамията. И в Норвегия, който случка е станало, аз съм казала, че аз съжалявам и тя е писала много моите думи. И след това аз съм отишъл. Там също са дошли двама души от парламента и с тях сме говорили, те работят за човешките права, с тях много дълга дискусия имахме и съм обяснила, че какви са човешки права, някои въпроси съм дала, след малко те са ми казали, че какви въпроси ми давате, аз още не съм подготвен. И после те са ми дали въпрос, че как да има в света мир и другите мусулмански държави какво правят и как ще има чрез ислама мир в света. И след това, когато след моя интервю са излезнали или среща са излезнали, тези, които Ахмади хора са поканили, на тех е казали са, че нашите начин на мислене, този човек е дал един нов път на нас и сега трябва да мисля и сега ние, защото аз открито съм казала на тях, че тези сили са, които стачки правят и същите сили дават оръжие на хора, така не може да има мир. Същите хора казват мир да е, същите хора оръжие дават. И после вие правите жестокост името на мира и няма значение. Той малко разбрале все пак и аз съм казал, че учението на ислама това има, че когато има мир, тогава вие да спирате война. Тогава няма отмъщение и лични интереси или лични ползи. Това е прекрасното учение на ислама. Ако вие използвате, тогава ще има в света мир. И малко те са разбрали, те са казали, че ние ще мислиме и аз искам вашите думи да разпространявам моето място, моето държава. यहाँ से एक दिन हम डेनमार्क के एक शहर है नाक्सको, वहाँ भी गए थे। वहाँ в Дания ние сме отишли Неско един град има. Там сме отишли, там от Албания и от Босния 100 души нашия джамаат има. Там няма никой пакистани. От Албания и от Босния. Мисля така, че пакистани няма там.
Дания. И те са желали, че ние да отиваме. Много добър джамат има, те са желали, че аз да отивам. Много добра полза имаше това. Някои неща трябваше да говориме за възпитание. Някои домовете са така напреднали в обичта, че аз очудвах, че от най-голямото до най-малкото с всички съм срещнал и много добра полза съм правил. Получили сме един център има, където една малко място, като един къща, като джамия използваме и там също техния, който камет има това място. Заместник камет и други има хора, които са дошли, образовани хора. Аз съм казал, че ако ново място, ако ни дадете за джамия, тогава ние ще праваме джамия. Той обещале и той казва, няма никаква причина, че да не ви дадеме място. И това е много мирен джамат. Това е същия град, където няколко месец преди нашия център е правено, който е като джамия. Тези хора, които са жители там, те са срещу ислама, те са хвърлили там боя или някакво мръсни неща, бокуси са хвърлили, но жителите на те мусулмани са хвърлили, но жителите на този град, те са пречили на тях, но слава на Аллах Тала, ислам, Ахмедият, учението на всекъде разпространява и вече чувстват образовани хора, че ислам, Ахмедия джамат показва точно снимка на ислама и това е ислам, който е мирен ислам, мирна религия. И когато аз отивам в пътешествие, тогава тези хора пишат в вестници, в телевизия, в радио и така още повече хора разбират информация и после Брюксел, Белгия, Брюксел съм отишъл, първата джамия, който е в Белгия, Бетул Джамил, джамия се казва, Аллах даде възможност, че ние сме слагали основа. И мислиме, че до една година тя ще бъде готова. И много красива джамия. Това е първа джамия в Белгия ще бъде. Там също кметове, членове от парламент, те също са били там в основа на джамия. И те са казали много добри мнения за джамаат и за джамия. И други партии членове също са дошли. Тези всички хора са гледали на програма на основаване на джамия и учението на и представа на джамат Ахмедия. Много добър начин са приели. Даже камет е казали в своя коментар, едно, че той е казал, че искам да ми дадете цялата програма, DVD, снимки, касет и той казва, че аз искам да показвам на нашия консул, нашия град, че аз искам да показвам, че нашия град също, този камет е казал, че аз искам, че нашия град също трябва да построиме такива хубави джами и той казва, че аз искам това цялото програма в официален сайт, това предаването, програма цялата. И така също тези хора, които от парламент са дошли, те са казали, че в всички мусулмански хора в света няма бъдеще без хилафът и те са казали за мен, че моето мнение и джамат Ахмедия, учението на джамат Ахмедия за мира, може те са мусулмани, може те са други, така също те ние ще разпространяваме вашите думи и ваши учение за нашите приятели, нашите близки хора. Даже той е казал на нашия проповедник, че при нас да идвате. Преди един-два път съм срещнал и много добър човек е и с джамат има много добър връзка и много храбър човек е, без да притеснява, той разказва своето мнение. И така също, където отивам, там вестници също обръщат внимание, политици също
и лидери също, и образована група, който е от държава, те обръщат внимание. Това са наши малки опити или сили, истински плодове. Аллах Таала дава, Аллах Таала да ни дава постоянно тези хубави плодове. Амин. Даже един друг град където е дошъл и той казал, много съм радвал, че аз съм дошъл. Днес един министър трябваше да идва и аз трябваше да бъда там задължително пред... Но много радвам, аз имам добър късмет, че халифатул Масих, че обещания Месия халиф е дошъл. Значи аз днес съм между вас, Аллах да дава възнаграждение на него. डिप्टी मेयर और काउंसलर एक इलाके के उन्होंने कहा कि चूंकि इस मस्जिद की заместник मदद फराहम की थी Камет, той е казал, че за Джамате Емдия Белгия аз съм дал моя помощ и моя подкрепа. И сега, когато съм слушал думите на халифатул Масих, аз много радвам и казвам, че джамаат, аз вече знам, че съм решил или съм обещал, че джамаат ще помагам на Джамате Емдия и ще бъда с Джамате Емдия. Не само тази джамия е една джамия, това е знак на мир и знак на обичта в Белгия. Значи, алхамдулилlah, в тази година, моето пътешествие, Аллах е дал много блага в Белгия. Една група също е срещу ислама. Преди няколко дни те са правили стачки и са слагали като писали са и опитвали се, че да не събота ние трябва да слагаме основа и четвъртък те са правили голяма стачка, но много малка група са правили стачка, никой не обърнали внимание към тях. И така и Аллах Таала е обърнал техните планове. Притеснени бяха властни хора, държавни хора, но те са били спокойни. Това е всички блага от Аллах Таала. Че Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия, е казал, че нашите опити са като детски опити. Детският труд. Нето не може да изваждаме от сърцата на хора мръсотия. Нето ние не може да слагаме в обичта на Аллах Таала в техни сърца или величието на Аллах Таала. И не може също да даваме в сърцата любезността за човечество, че те да бъдат едно тяло, като това е работа на Аллах Таала. Значи Аллах Таала в Коран Карим е записал за последователите на Мухаммад саллаллаху, че Наби Карим саллаллаху алейхи ва саллям Аллах Таала е говорил, че този Аллах, който чрез своя подкрепа и чрез своя помощ е помогнал в хората, ако ти сел света, всичкото богатство да харчиш и пак не може да слагаш в сърцата на хора обичта, той е велик Аллах, който слагале в сърцата на обич. Той, който преди е правил това, той после може да пак да прави тези неща, които са бъдещи, идващи, Аллах слага в тех своя дух, както един градинар своята градина полива, така Аллах Таала постоянно дава напредък и успех в своя религия. Тези групи, които чрез човешките сили или човешкия желания идват, след няколко време те после изчезват или унищожава Аллах, защото на техните плани чрез човешкия мозък. Това е джамата на Аллах Таала, тя ще напредва и Аллах Таала ще дава успехи. Аллах Таала, който малки сила, които полагаме, или Аллах Таала да дава на нашия сила беркет и ние да гледаме успехи на джамате Ахмедия. След намаз, една намазе джаназа гаеб ще правам, който Мукаррам Хуршид Бегам Сахиба, съпруга на Гулам Кадър Сахиб от Сиалкот, Пакистан. Тя 4
oktobri e počinala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tja je bila sadar lajna, 12 godini je bila sadar lajna, tahajjud je pravila postojano, redovno je bila pravila namaz, Kur'an i na deca što je učila ćete da pravat namaz redovno i da recitirat Kur'an. Tja je bila musija, znači zaveštanje pravila, vesijete pravila. I njegovija sin je koji to muballig, misioner ili murabbi je v Alasko. I to je ne može da idva v dženaze. Ne na namaze dženaza, gaib сега ще правам. След джума намаз. Allah Ta'ala да дава добро място в рая. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر